Тук окей ли? Ами и аз съм готов. Аз се казвам Константин Лавсов и работя в Радио София от има няма 10 години, отколкото е Радио София. Водя предаване за ето тази красота, трафика в София. Ако се чудите откъде да минете, ако се чудите на къде да тръгнете, ако се чудите кой градски транспорт закъснява, с колко закъснява, къде има дупки, къде има ремонти, къде не може да минете или къде движението е променено заради националния стадион, защото там ще се играе матч. Слушайте Трафик София на 94,5 всеки ден от 17 до 19. Или ако имате телефон, който има интернет, влезте в интернет на Трафик София в страницата ни в Facebook.